Политическата картина след изборите показва, че в 48-то Народно събрание влизат 7 партии. Как обаче ще си комуникират лидерите? Какво ни показа вота? Ще коментираме сега с председателя на 39-то Народно събрание, доцент Борислав Великов и Мехмед Дикме, бивш земеделски министър. Добро утро и на двама ви. Добро утро на всички. Благодарим за поканата. Всички създаваме въпроса след 2 октомври. Изненадаха ли ни резултатите след вота? Професоре, към вас. Не са ни изненадали. Според мен социолозите, политолозите добре се свършиха работата. Не беше ясно дали има такъв народ, ще влезе. И Български възход, оказа се, че Български възход в известен смисъл замени има такъв народ. Вероятно с основание хората очакват повече от Стефан Янев и неговата дружина. Но по-важното е сега, след като вече имаме тези 7 партии в парламента, какво ще се случи. Как ще си общуват водачите на тези образования и какво ще се случи по-нататък. Вероятно това ще бъде темата и на разговора. Ще си общуват. Понеже видяхме в 47-то Народно събрание, доста искри между всички, дори и между партньорите. Те трябва да си общуват. Това е желанието на хората, желанието на бизнеса. Председателят на Асоциацията на индустриалния капитал в България, Васко Велев, постави много остро въпроса, тъй като войната, разбира се, е основният фактор за безпокойство, но също така и това, че има вече и криза в производството, намалява потреблението на ток, което означава, че като че ли не се произвежда достатъчно. Това означава икономическа и финансова криза, което вече за хората е непоносимо. Господин Дикме, кой според вас е най-големия печеливш на тези избори? Според мен аз не съм също. Не се оправдаха очакванията това, че разликата между първи и втори ще бъде много голяма. 5%? Да, 5% е нищо. Големия печеливш на тези избори, колкото и странно да звучи, е Продължаваме промяната. Защо? Защото Продължаваме промяната имаше много силни опоненти, включително и приятелски огън. Освен политиците, президентът се включи в предизборната кампания, атакувайки Продължаваме промяната като тяхно управление. Служебният кабинет също атакуваше много яростно. В същото време ГЕРБ, ДПС и другите формации не бяха атакувани. Тоест очакваната бяха, че те ще бъдат с един малък резултат. Според мен същинските избори ти първа предстоят и това беше една репетиция към истинските избори. Истинските избори наистина ще покажат потенциала и на Продължаваме промяната. Аз така мисля. Кога ги виждате тези истински избори? Какво означава истински избори? Това означава, че много трудно, почти невъзможно в момента да се състави кабинет. Аз и в изборната нощ казах, че единственият реален, възможен сценарий за създаване на кабинет, това е ГЕРБ, ДПС и Демократична България да направят някакъв съюз. И то не трябва да има безпринципни коалиции, защото това би унищожило всички. Да, но Демократична България каза, че няма да влезе в такава коалиция. Това не стига като... Чисто математически това не стига като конфигурация. С ДПС... Вижте, ГЕРБ и ДПС бяха едно цяло в предишното управление на Бойко Борисов, само че неофициално. Сега щяха да официализират този брак, плюс подкрепата на още някой. Виждаме, че в момента пак е възможно. Пак в българската политика сме се нагледали на какво ли не. Има такъв сценарий, може да е възможно и правителство на малцинството, което е направено, защото генерал Янев каза, че е готов да подкрепи абсолютно всички без изключение, които го поканат, което означава, че ГЕРБ могат да го поканат. А трябва ли да има правителство на всяка цена? На всяка цена да има правителство, трябва ли? Това би обрекло на гибел партиите, които подкрепят първата политическа формация. Не знам, цената ще бъде много висока, не само за политическите формации, но и за България, защото трудно, но не невъзможно. Доцент Великов, кой според вас ще направи компромис? Сега предстоят преговори между партиите, трябва да си разговарят, трябва да има диалог между тях, но на каква цена? Единствената цена, която беше спомената от някои политически водачи, беше да не се въвлича България по някакъв начин във войната. Това е най-скъпата цена, която не бива да се плаща. Всичко останало, всякакви други компромиси, които водят до известна устойчивост поне за половин година, а според това, което чуваме, според ГЕРБ, примерно,
и други някои, поне до местните избори да има стабилно управление. Така или иначе, поне за зимата, едно зимно правителство би ни свършило чудесна работа, тъй като има няколко задачи, по които, както споменавате вие, може да се постигнат компромиси, да се приеме бюджета за 2023 година, да се приемат онези изменения в законите, които са свързани с плана за възстановяване и устойчивост и още няколко, две-три неща. Ако на такава една основа се стъпи, като че ли преобладава мнението в, при всички колеги, може би колегата Дикме, в тази посока би се съгласил с мене, за разлика от предишното ми становище. Ако има няколко точки, по които да се съгласят, тогава е възможна една по-широка коалиция от типа на ГЕРБ, ДПС и Възраждане дори. За програмно правителство ли говорите? Да, нещо от този род. Как ще бъде наречено, няма значение. Но важното е да се разберат по тези най-необходими точки за хората, които да ни преведат през зимата. Поне това. Трябва да премостим, трябва да стигнем до, да се хванем за зелено. Тук вече бившият земеделски министър знае какво значи да се хванем за зелено и по този начин да преодолеем най-трудното в тези поредица от кризи, които ни очакват. Това, което спомена министър Дикме, беше интересно за продължаваме промяната. Те не направиха кой знае каква кампания, въпреки всичко запазиха позиции. Следователно хората продължават да смятат, че те са така симпатични политици, макар и новобранци, които могат да се развиват във времето. И... Може ли обаче в тази връзка да видим коалиция между ГЕРБ и Продължаваме промяната, защото това, което чухме вчера от Асен Василев и от Кирил Петков, че е възможно да има, те не изключват варианта да има преговори с тях, да разговарят с ГЕРБ, но ако Бойко Борисов не е премиер или ако Бойко Борисов се оттегли. Смятате ли, че това е възможно Бойко Борисов да се дръпне назад или дори в страни? Толкова малко, вие кажете. Вероятно. Добре, господин Дикме, защо лидерите не искат да дадат крачка назад, за да може да няма тази конфронтация и да имаме едно правителство, което да ни преведе през кризите? Енергийна, инфлация, война в Русия и в Украина. Аз съм абсолютно съгласен с господин председател, че на България и трябва, и аз мисля, че ще направят необходимото да състави кабинет, който да приеме редица закони, свързани с плана за възстановяване, да приеме бюджета. Т.е. има много важни закони, които трябва да бъдат приети на първо четене до нова година. Колкото до това едва ли... Вижте, в момента има сблъсък, политически сблъсък има и в обществото между миналото и бъдещето на България, като политици. ДПС е най-сигурният, най-гарантираният партньор за всяко едно управление. С сигурни мандати, с стабилна парламентарна група, но виждате, че дори ГЕРБ казва, че не искат, ще водят преговори, но няма да подписват, т.е. не искат да работят заедно с ДПС. Тук става въпрос за ръководството на ДПС. Ако се смени ръководството, нещата ще бъдат други. По същия начин е ГЕРБ, Продължаваме промяната, казаха много ясно, категорично. Ние сме готови да водим разговори, но те не казват с Бойко, те казват, но с друго ръководство на ГЕРБ. Не е логично една политическа формация да определя ръководство на друга политическа формация. Обществото казва това. Целта на ГЕРБ и на ДПС, като партия на статуквото, е да задържат до местните избори. Резултата и на ГЕРБ, и на БСП е свързан с местната власт. Имат много силно присъствие в местната власт. И докато имат това силно присъствие в местната власт, ще имат и добри резултати. Докато Продължаваме промяната и БСП и другите политически формации нямат присъствие в местната власт, това е гласът на народа. Аз съм убеден, че при едни следващи избори Продължаваме промяната отново ще бъде първа политическа партия, нещо повече. Ако остане в опозиция. Да, ако остане в опозиция. Ако влезнат в управлението и БСП, и Демократична България, и Продължаваме промяната, темата е приключила, на България ще излезе нова политическа формация. Но останате в опозиция, следващото управление, още април месец, ще бъде и то, ще има достатъчно мнозинство трети политически формации. Така мисля аз. Но това, което виждаме сега от партиите, всички започват да чертаят своите червени линии. Ние няма да се коалираме с този, няма да се коалираме с онзи. И така, ако не се разберат, какво се случва? Отиваме към следващия служебен кабинет и нови избори, така ли? Не. Този служебен кабинет или някаква негова модификация ще продължи да съществува. Той ще подготви, вероятно, и бюджета и някои други законопроекти. И ако има парламент все пак 2-3 месеца,
Това ще бъде абсолютният минимум, който трябва да се случи. При служебно правителство, парламента да приеме това, което е необходимо, докато се водят разговори, преговори, дето казвате вие, червени, сини, пембени линии, които са абсолютно излишни, може би. Но с оглед на, според министър Дъкме, отново скорошни избори, това няма да доведе до кой знае каква добра картина. И тук най-важна роля отново ще има президента Радев. Вижте, предстоят и много интересни дни. Служебният кабинет вече ще изпълнява ролята на един обикновен кабинет, защото ще има парламент и той подлежи на парламентарен контрол. Онова, което служебният кабинет атакуваше предишното управление на страната, сега те от парламента ще задават въпроси на сегашния служебен кабинет. Сега те ще ги атакуват. Да, сега те ще ги атакуват и чрез тях индиректно ще атакуват и президента, разбира се, защото президента носи пряка отговорност за назначаването. Това е вярно, но от друга страна пък то, което аз започнах да говоря, то е даже още по-важно. Ще има парламент, който да приема закони. Бюджета и плана за възстановяване и устойчивост. Само тия две неща да свършат за тези 2-3 месеца, които евентуално ще имат на разположение, пак хората ще бъдат доволни. Независимо, че може да няма устойчиво редовно правителство. Защото ако то е неустойчиво, ако мнозинството зад него е от 123 гласа, примерно, защото са примерно ГЕРБ, ДПС и ДБ, ами ти с 123 депутати мнозинство трудно можеш да подкрепиш правителството и много законопроекти. Защото един може да е болен, друг трябва да отиде в командировка, защото имаме и международни контакти. И в много случаи няма да има кворум. И кворума пада. Не, с 120 и няколко души не се получава добро управление. А колко е опасна хипотезата? Велико, само да аз се опонирам. Да, но трудно се управлява с 121. Но без 121 не може да се свали правителство. Нали си даваме сметка, че вот на недоверие в парламента минава задължително с 121 така, гласа. Тоест няма сила, която да може да ги събори, събирате 121 мандата. Освен ако те самите не се съборят. Освен ако както сега направиха, самите те не се съборят. Да, видяхме през пролетта как падна правителството за първи път с вот на недоверие. Доколко опасна е хипотезата да сме от служебен кабинет в служебен кабинет, защото през последните две години сумарно имаме повече време да сме управлявани от служебно правителство, назначено от президента, отколкото от редовен кабинет. Вижте, през последните година и половина България по-скоро заприлича на президентска република, защото президентът е човека, който най-дълго управлява като цяло държавата и президентската институция, и той назначава служебните кабинети в Министерския съвет, а заедно назначиха и шефовете на службите, на агенции и така нататък и така нататък. Да виждаме, няма кой знае какво лошо в това по този начин държавата да върви. Не са станали някакви катаклизми. Да, има проблем по отношение на външните инвестиции за България, защото това е един сигнал за недоверие за политическата система в страната. Рано или късно това ще яде някакво негативно отражение на страната. Но аз съм убеден, че следващите избори, които ни предстоят много скоро, ще дадат така по обществото, ще се изчисти картината за кой да гласува и мисля, че ще има стабилно мнозинство и България ще върви по правилния път. Доцент Великов, вие как гледате на тази идея за президентска република? Не, аз за президентска република не гледам, защото това не е актуално, но това, което гледам е, че самия президент, неговата роля действително последните години нарасна по обективни, да ги речем за момента, причини. Но той не бива, сега ще ми прости, ако ме гледа някой след някой час, не бива да се главозамайва от това, че е така най-властващата фигура напоследък. От него се очаква да бъде и той диалогичен, и той да търси възможностите да помогне на политическите сили да се разберат за някакво устойчиво управление, защото да, той понапредна в политиката, но все още има какво да се очаква от него и аз лично очаквам той да бъде един добър, тая чуждица медиатор не ми харесва, но добър посредник, доколкото това все пак е възможно в рамките на Конституцията.
Доцент Великов, като председател на 39-то Народно събрание, искам да ви попитам така, ако поговорим малко като с числа. Доколко ясен знак е именно избирането на председателя на Народното събрание, за това възможно ли да има правителство или невъзможно? Защото и там трябва да има гласове, с които да се избере кой ще бъде пръв сред равни. До някъде това е показателно, тъй като подкрепата за председателя в много случаи съвпада с подкрепата и за правителството, но не винаги е така. Просто защото може да има достатъчно така... Какво очаквате сега в 48-то Народно събрание? От ГЕРБ ли да бъде председател или да видим някои от другите партии? Редно е да е от ГЕРБ. И кой ще ги подкрепи? Ако, да, ако фигурата на председател на Народно събрание се окаже някакъв необходим фактор в преговорите, нали, за да има някакво равновесие на силите. Това също би било възможно, но по принцип, по правилник дори, председател се излъчва от най-голямата парламентарна група и заместник-председател също трябва да има от тази парламентарна група. От всички останали ще има заместник-председател. Господин Дигмен, вие как смятате? Ще бъде ли това решаващ фактор, така да кажем, избирането на председателя на Народното събрание, за това дали ще имаме правителство? Изборите минаха. Всеки трябва да се съобразява с резултатите, да ги приеме такива каквито са. Това, което господин Великов каза, нормално е. Ясен парламентарна република, има си правилници. Има си закон, има си правила. По-скоро правила за избор на председател. Логично е първата политическа сила в парламента, най-голямата, да излъчи председател на Народното събрание и той да бъде от ГЕРБ. И в този смисъл не трябва да има никакви съмнения и не трябва да се правят на опозиционери. Парламента трябва да се... И без председател може да работи. Не е проблем това нещо, но посланието и към обществото, и към всички ще бъде добре. Още на първото заседание от ГЕРБ да бъде председател на Народното събрание. Финален въпрос и към двама ви с кратък отговор. Ще има ли правителство и с кой мандат? Първият, вторият или третият, който ще избере президента, на кого да връчи? Нека министър Дикмен да започне, аз ще довърша. Ако ще има правителство в България, според мен това ще бъде с първия мандат. Ако с първия мандат не бъде съставено правителство, България отива на предсрочни избори, защото дори ГЕРБ да иска да бъде, да подкрепи Продължаваме промяната, Продължаваме промяната няма да приеме тази подкрепа, според мен, разбира се, и ще се откаже от съставянето на кабинет. Доцент Великов. Аз поздравявам всички народни представители, които ще бъдат в парламента от тези седем партии и коалиции. Много ги призовавам с девиза на Демократична България. Проявете разум, защото хората очакват от вас това. Добре, благодарим ви много за този разговор.